трябва с едно изречение да ни кажете кой сте, как ще ни се представите? Може само и с една дума да го кажа. Аз съм неврохирург в Военно-медицинска академия. Още с завършването на Медицинския университет, доктор Иван Тодоров знае, че иска да се занимава с хирургия, по възможност иновативна и високотехнологична. Така младият лекар попада в клиниката по жлъчно-чернодробна и панкреатична хирургия на Военно-медицинска академия, където работи на доброволни начала под ръководството на професор Никола Владов. Година по-късно заменя една революционна за времето си клиника с друга, също толкова революционна, тази по неврохирургия. Сега като се замисля, веднага след завършването, както може би повечето от моите колеги, бях неориентиран и мечтата на повечето мъже лекари е да станат хирурзи. Така че попаднах в жлъчно-чернодробна хирургия, където някъде около една година работих като волонтиер и ми харесваше, имах желание да работя върху черен дроб, но излезе това предложение от колегите от неврохирургия и за мен беше много така повратна точка и много трудно взех това решение. Чудех се как ще се разделя с черния дроб, с тази хирургия на корем. Но когато дойдох тук всъщност и когато започнах да работя неврохирургия, се оказа, че съм попаднал на точното място. Просто беше като сбъдната мечта. Тази хирургия, която работя в момента, е много разнообразна, много включва и по-тежка част, която е за, аз я наричам дърводелска, докато стигнем до мозъка, след което слагаме микроскоп и започва часовникорската част на операцията. И това е, за мен е сбъдната мечта. По това време в клиниката по неврохирургия са закупили система за ултразвукова навигация, която е първата в страната. И младият хирург започва да изучава тънкостите на мозъчната хирургия с използване на невронавигация. Невронавигацията, най-общо казано, е апаратура, която ни помага да намериме лезията, това, което е увредено в мозъка или в друга част на нервната система, като планираме най-късия и безопасен път до нея. Тя ни води както навигацията на колата води по най-прекия път или най-безопасния път до мястото, до което искаме да достигнем. Проблема с невронавигацията е, че използваме предоперативни образи, най-често магнитен резонанс. А в момента, в който отвориме черепа, нещата се променят, те са динамични и се променя и самата картинка. Това не може да се отрази на предоперативната навигация, но може да направим ново образно изследване по време на операцията и вече да имаме една по-точна карта, най-общо казано. Вариантите са да се ползва нов магнитен резонанс, което интраоперативният магнитен резонанс е скъпо и бавно изследване и много малко клиники по света го имат. Затова по-добрият вариант е да се използва интраоперативен ултразвук. Като ултразвук за неврохирурзите е по-трудно разчитаемо изследване, е по-непознато, но то се наслагва върху образите от магнитния резонанс и по този начин реално ние се ориентираме точно къде сме, как са се променили нещата и на къде трябва да продължим. Цялата система е компютърно базирана и позволява самата операция да може да бъде предварително планирана, да бъде образно водена и позволява контрол на хирургичната дейност. Някакви, да кажем, диагнози или инцидентни състояния, които налагат оперативна намеса, ли могат да се оперират посредством тази навигация? Теоретично всякакви, но не всичките са подходящи и не винаги се налага да използваме тази високотехнологична възможност. Най-често кога е ползвана? Най-често, разбира се, при онкологични заболявания, при тумори на мозъка, дали ще са първични или вторични. Даже особено при вторичните, така наречените метастази, е най-подходящо, защото те често са пръснати повече от една. И тогава, когато махнем едната, на един етап е хубаво да се махнат възможно повече, за да с една операция да свършим повече работа. И когато махнем едната, се получава разместване на мозъка, brain shifting се нарича, и втората вече не е на очакваното място.
Така че специално при метастатични тумори е много подходящо. При глиомите също. При глиомите е трудно да прецениме границата на тумора. Някой път те са макроскопски, трудно различими от нормалната мозъчна тъкан. Докато ултразвука ни показва кое е патологично променена тъкан и ни позволява да постигнем по-широка резекция и съответно да премахнем по-голяма част от тумора. Хирургът вижда на екран в триизмерна проекция положението на всеки инструмент, дълбочината на мозъчната лезия, каква част от нея е отстранена, каква остава, каква може да бъде премахната, така че да няма увреждания, ако е в функционално активна зона на мозъка. Остана ли част от мозъка или област, в която да не можете да достигнете и да не можете да оперирате? Реално достъп има до всички части на мозъка. Като някои от тях са по-травматични, т.е. достигайки до тази част, ние увреждаме или притискаме други структури на мозъка. Така че една много важна част от неврохирургията е планирането. Предварително, преди да влезем в операционната зала, ние да планираме достъпа, откъде ще минем, как да увредим най-малко нормална мозъчна тъкан и съответно да има най-малки постоперативни последици. Тези високи технологии, които използвате, невронавигацията в различните варианти, които имате тук, изобщо всички тези образни изследвания, дори които можете да правите, които се развиват също много бързо, какво ви дават на вас като хирурзи и какво дават на пациентите? Определено е много по-лесно. Първо, че е ограничена размера на краниотомията. Това и за нас е по-лесно, правим по-малък отвор в черепа и за пациента е по-добре, защото се намалява травмата. Чувстваме се по-сигурни. Ние знаеме, че това нещо, което сме тръгнали да оперираме, ще го намериме лесно, без да предизвикваме някакви сериозни увреждания на мозъка. Бих казал, че до известна степен сме станали по-мързеливи, защото преди тази навигация да навлезе широко в практиката, неврохирурзите са се ориентирали по костни ориентири, по белези на черепа, правили са се едни сложни чертежи, едни схеми, за да има горе-долу някаква яснота къде трябва да се отвори и какво да се направи. Краниотомиите, т.е. отварянето на черепа, са били стандартизирани. За един тип лезия се е правила една краниотомия. Сега бих казал, че почти не правиме стандартни краниотомии. За всеки пациент е прецизирано точния размер, точното местоположение къде да е центрирано. От една страна сме станали по-мързеливи, от друга страна сме станали доста по-точни и прецизни, от което печели само пациента. В смисъл и лекаря, но определено печели и пациента, защото се намалява оперативната травма, подобрява се постоперативното възстановяване. При нас обичайна практика е пациенти дори след мозъчни операции на втория ден след операцията да се изправят, даже да се опитат да ходят. Зависи от операцията, разбира се, от обема на операцията, но раното раздвижване е нещо много важно за бързото възстановяване. Ултразвук използва ли се в гръбначната неврохирургия? Казахте, че нали, невронавигацията може, но ултразвуковата невронавигация? За спинални тумори също се използва и е много удобно, защото ни помага да прецениме също колко да отворим. Не се налага да махаме толкова дъги, а може да видим част от туморчето и да прецениме колко и в каква посока трябва да отворим. Също и твърдата мозъчна обвивка. В момента за гръбначни стабилизации, гръбначни травми не се използва, защото през костта много трудно прониква ултразвука. Но има изследвания, според мен може би вече има и такива използвани в практиката апарати. При използването на навигация ние свързваме
предоперативно направените образи с реалния пациент. И този процес се нарича регистрация. Тоест, показваме на апарата къде се намира пациента и горе-долу как да насложи върху него образите. Този процес при краниалната навигация е сравнително по-лесен, защото има извивки на мозъка, на черепа, които са типични, и става по-лесно за компютъра да разпознае главата. Но на компютъра му е много трудно да разпознае гръбнак, защото прешените са почти еднакви. И за тази цел се използва ултразвукови образи, които да се насложат върху предоперативните образи и да се постигне една много по-точна и по-бърза регистрация, което също би ни улеснило много. Но все още не е направено до край. Има ли тайни за вас мозък? Мозъкът е пълен с тайни, не само за мене, и за научната общественост все още. Не всичко е разкрито. Никой още не е открил къде се крие душата. Дали е в вентрикулите или в пинеалната жлеза. Така че има страшно много неща, които те първа предстои да научиме. И неврохирургията е една страшно бързо развиваща се специалност. Просто много новости възникват постоянно и трябва да сме в крак с времето, да следиме публикации, научни форуми даже, защото публикациите също отнемат някой път и година, докато се издаде, и в момента, в който попадне в периодичния печат, вече е малко или много стара информация. Така че това също много ми харесва в неврохирургията, е бързо развиваща се специалност и постоянно нови и нови граници достигаме. Неврохирургията е деликатна и трудна. Изисква много усилия, микроскопска техника. Операциите може да продължават часове, за което се иска добър контрол. А за да си в час последните постижения в своята област, се иска ежедневно четене. Времето не стига и за мнозина е необяснимо да поемеш още една отговорност – да се военизираш. Решение, което доктор Тодоров взима малко след постъпването си в клиниката през 2008 година. Беше ми предложено и аз приех. Общо взето това вече не мога да обясня как го взех. Нямаше тези терзания, както дали да е жлъчно-чернодробна или неврохирургия. По-скоро реших, че във военна болница е редно да има и военни. И ми се предложи да стана военен и аз приех. Това е. Сега ми е трудно да кажа това дали е било добро решение или не, но така или иначе съм военен лекар. Когато един млад човек, който е учил една от, или по-скоро най-хуманната професия, попадне в един свят на хора, които имат съвсем друго мислене и съвсем друго разбиране за света и съвсем друга дейност, можем да кажем. Спомняте ли си първият път, когато дори отидохте, да кажем, на някаква подготовка, когато видяхте ви пистолета, който ви зачислиха, и униформата? Определено беше стрес, тъй като аз бях на границата като възраст в момента, в който спря казармата. И тъй като веднага влязох да уча медицина, реално не съм ходил в казарма. Тоест пропуснал съм това обучение, което много хора на моята възраст го имаха. И за мене си беше определено стрес с униформа, с пълно бойно снаряжение, да се видя даже как изглеждам. Реално това е част от професията. Аз не бих казал, че военните са нехуманни, в смисъл в момента, в който те в сегашно време.
Да, разбира се, войната за мен е възможно най-безмисленото и нехуманно нещо, което може да се случи, но в мирно време военните изпълняват изключително много функции, които даже не мисля, че обществото по някакъв начин ги разпознава в момента. Например, за жлъчно-чернодробна хирургия, тези трансплантации, които правят колегите, органи и всичко, което се прави по спешност, се случва чрез военни самолети, военни пилоти. Също така, ако има някой изчезнал в планината, военните се отзовават веднага да помогнат на планинските спасители. Гасене на пожари и всякакви други неща. В момента, тъй като България не разполага с спасителни хеликоптери, военните хеликоптери спасяват паднали в планината. Така че не бих казал, че това, че съм военен, по някакъв начин ме прави по-малко хуманен от останалите лекари. Във военната медицина специалистите по неврохирургия не работят на бойното поле в болницата. Но за да стигне ранен до неврохирурга в роля 3, трябва да е жив и със сравнително малко увреждания. Затова част от работата на подполковник Иван Тодоров е да обучава бойни санитари и санитарни инструктори. От гледна точка на неврохирургията, какво трябва да ги научите? Кое е важното, за да се запази, можем да кажем, мозъка или пък гръбначния мозък, така че този човек да оцеле? Ами, точно това е, което се опитваме най- така силно да им предадеме, да разпознават кога може да очакват един пациент да има черепно-мозъчна и най-вече гръбначно-мозъчна травма. Защото при черепно-мозъчна травма, кой знае колко, не бих казал, че могат да навредят. Но при гръбначна травма, особено при висока гръбначна травма, шийна или торакална, ако не разпознаят, че може да има такава и съответно транспорта на пациента не е съобразен с това, може да му отнемат шанса за възстановяване след това. Затова това, на което наблягаме практически, е поставянето на шии на яка, транспорта, обръщане на пациент, поставяне на носилка, неща, които са много важни не само за бойните санитари, но и за парамедици, за всички, които се занимават със спешна медицина. Шийната яка, според мен, е нещо, което, колкото и да изглежда маловажно и смешно, дори бих казал, а и неудобно за самия пациент, но може да спаси човешки живот. В началото на тази година доктор Тодоров напуска за 6 месеца високотехнологичната операционна и добре уредената клиника и заминава на странична мисия, като медицински съветник в операцията на силите на Европейския съюз в Босна и Херцеговина. Когато от София се отзовахте в базата и влязохте изобщо в нея и преди още дори да влезете в кабинета си, какво заварихте? Как се почувствахте, когато човек така рязко смени живота си, битието си? Ами, аз ви казах, че не съм ходил в казарма, но се почувствах все едно, че отивам в казарма. Това беше за мене. Просто наистина беше много рязка промяна. Както знаете, във военна болница това е нормалната ни униформа, болничното облекло. Там ежедневно бяхме с бойна униформа. Също така, много от порядките, които са военните, за мене бяха непознати и с две думи чувствах се като в небрано лозе, поне в началото, но доста бързо се адаптирах и мисля, че престоя ми там беше задоволителен. Всички, които са преминали военна кариера, как се отнасят към един лекар, бил той на висока позиция, разбира се, като медицински съветник? Слушат ли ви, съобразяват ли се с това, което казвате? Бих казал, че на моменти да, на моменти не. В смисъл, когато не се налага лекарска намеса, по-скоро ни забравят и ни имат като нещо досадно с нашите настоявания за едни или други мерки за безопасност. Но когато се случи нещо, погледите веднага са отправени към нас. И доказателство за това е COVID-епидемията,
когато наистина медицинският съветник е определял реално политиката в базата, включително дали може да се излиза от базата и режими на хранене и всичко останало. Така че бих казал, че когато сме необходими, сме ценени, а когато няма толкова нужда от нас, не чак толкова. Участие в ежедневния рапорт и подготовка на учения, провеждане на специализирани медицински подготовки, координация на медицинските лица от контингентите от различни нации, контакти с лечебните заведения в районите, където действат тези контингенти, са само малка част от задачите на медицинския съветник и организация на действия в случай на извънредна ситуация. Мога да кажа, че имах късмет и някакви сериозни травми не съм имал по време на моя престой там. Поне за военнослужащи, взех участие в едно спасяване на цивилен пострадал в планината, когато се наложи да изпращаме медицински екип с хеликоптер. И реално беше доста усложена обстановка, защото това нещо се случи след залез, потъмно. Не беше много ясно състоянието на пациентката. Имах сериозни съмнения, че за момента е стабилно, но може да се влуши рязко. И затова се налагаше да се бърза, беше трудно достъпно за хеликоптера. Като цяло беше доста напрегнато спасяване. И в крайна сметка успя да завърши благополучно, включително за пациентката. Оказа се, че съмненията ми са били правилни. Тя наистина има пневмоторакс, което е спешно състояние в хирургията, но не такъв, който да авансира и да й причини живото застрашаващо състояние. Така че, в крайна сметка, всичко свърши добре. Какво ви остава от там, от тази мисия, от този ви престой, от всичко, което видяхте и научихте? Кое пренасяте сега и тук в работата си и в живота си? Както обикновено, предполагам, остават само хубавите спомени, лошите се забравят. Мисля, че определено имаше неща, които са ми полезни. Може би сега съм малко по-дисциплиниран, по-отговорен. Определено управленския опит би ми бил от полза. Също така контакта с другите нации, с други военни, от най-различни, включително имаше и от Чили, военен малък контингент. Всичко това се случваше на английски, определено си подобрих езиковите умения, но и по-скоро социалните умения, уменията за комуникация също се подобриха. Налагаше ми се нееднократно да играя ролята на медиатор между ръководния състав, който иска едно, и медицинския състав, който, разбира се, иска друго, пък има по-ограничени възможности. Така че, като парламентьор, мисля, че се справям вече доста по-добре. Другото, което останах с много добри впечатления от самата държава, по-скоро не държавата, а природата на Босна, една много красива страна и с много вода, самото име Босна означава вода. Имам вече една дестинация, която определено ще посетя като турист много пъти в бъдеще.